Светлият ден продължава. Русия обяви, че продължава да нанася удари в източна Украина. Междувременно от Харков до Одеса хиляди се евакуират в западна посока заради очакванията от нова руска агресия. Обобщението в следващото видео, след което започваме анализа тук в студиото. Колоните от бежанци пак са на румънската граница. Тези хора са предимно от Одеса. Там имаше ракетен обстрел в няколко поредни дни. Градът е считан за основна цел на руснаците и много хора предпочитат да не рискуват. Това е война. Взехме решението вчера, след като ракета се взриви до къщата ни. Беше много страшно. Взех децата и тръгнахме. Аз идвам от Одеса. Мислих да тръгна в неделя, но в града обявиха вечерен час за целия уикенд, така че трябваше да бързаме. Украина на няколко пъти призова да се евакуират най-вече жителите на Луганска и Донецка област. Там се чака руската армия да опита да пробие защитните линии на украинците. Но много хора напускат дори местата, където вече няма сблъсъци. Животът в този 10 000 град между Киев и Чернигов е почти невъзможен. Хората разчитат само на храната, която им носят войници и доброволци. Живеем тук от толкова много време. От 30 години. Руснаците взривиха всичко, което имаме. Много им благодаря. Наталия е била в мазето на къщата с съпруга, децата и снаха си. Така успели да се предпазят от бомбата, която разрушила дома им. Не е ясно къде и как ще живеят в бъдеще. Почти нищо не е останало от къщата и на съседа им. Ние дори не се крихме в мазето, защото има големи прозорци и е опасно. Крихме се в хранилището за картофи. Това, което правят руснаците в Украина, е такава глупост, такова варварство. Руските на Украина е такава глупост, такава варварство. Много от останалите тук са стари хора, които освен подслон и храна, нямат медикаменти и достъп до лекарска помощ. И така, при мен е Любомир Кючуков, който е директор на Института по икономика и международни отношения. Здравейте, добре дошли при нас. Добро утро. А днес предстои една ключова среща, разговор между австрийския канцлер и Владимир Путин. С какви нагласи сте от тази среща? Очаквате ли да има промяна, ако щете, в позицията и посоката на действие от страна на Русия след един такъв разговор? Всеки опит за политически диалог е позитивен, особено когато се появяват нови и то сериозни политически играчи, каквато е Австрия, защото Австрия е член на Европейския съюз. От друга страна, трудно може да се очаква пробив, който да бъде постигнат просто така, в рамките на един ден. Тук надеждата е, че все пак ще се получи натрупване на инициативи в посока на мира. На първо време прекратяване на войната, сключване на примирие. Виждаме обаче, че хората от в района на Харков до Одеса, хиляди са, които търсят начин да избягат. Тоест, руската агресия продължава. Такива са прогнозите. Хората са на щрек. Видяхме го и във видеото на международния ни редактор Момчил Минков. Колко лесно може да се стигне наистина до това примирие? Вече повече от месец военните действия продължават. Имахме надеждата за отдръпване на руските войски, за евентуален неутралитет на Украина, обаче преговорите буксуват, но войната продължава. Точно, и това е големия. Това е извода. Да, това е големия проблем към момента. Очевидно все още няма достатъчно политическа воля, за да се постигне договореност. За да се постигне договореност, такава политическа воля трябва да има и от двете страни. И от двете страни трябва да има политическа воля. Виждаме, че преговорите текат доста бавно, с прекъсвания, което показва просто, че липсва чувството за спешност. Очевидно при тези преговори. Имаше надежда, когато преговорите започнаха в Турция, когато бяха представени вече по-сериозни предложения и от двете страни. Когато Украина даде своите предложения и на практика декларира съгласието си да остане извън НАТО и да търси гаранции за своята сигурност в двустранни договорености с други държави. Между другото, тук за пореден път констатираме най-големия парадокс. Мотивът, с който започна войната, на практика се оказва най-лесно разрешим. Говорим за Донецк и Луганск? Не, говорим за членството в НАТО. Членството в НАТО. Членството в НАТО. То на практика се оказа, че е най-лесно разрешимо от всичките проблеми. Териториалните въпроси ще бъдат много по-трудно разрешими, когато говорим за Донецк, Луганск, Крим, а може би вече трябва да говорим и за Южна Украина, за крайбрежието, Азовското.
Всъщност от изявленията на Зеленски и видеообращенията му, които той прави почти ежедневно, да не кажа наистина всеки ден, изглежда, че Украина вече не иска да е член на НАТО. По-скоро критикува Запада за закъснели действия, за това, че Запада гледа отстрани какво се случва в Украина. Единственото, което видяхме обаче през изминалата седмица, беше Урсула фон дер Лайен, която отиде в Киев и обяви, че да, ще се работи за по-бързо присъединяване на Украина към Европейския съюз, но това автоматично не означава, че важи за НАТО. Не, поначало ние не бяхме откровени спрямо Украина по отношение на НАТО. Като казвам спрямо Украина, спрямо гражданите на Украина. Защото ръководството, политическото ръководство на държавата знаеше, че Украина не може да влезе в НАТО. Не може да влезе в НАТО по една единствена причина, че докато има окупирана територия на Украина, при членство на държавата в НАТО, това би задействало автоматично член 5 на НАТО, което означава началото на война между Русия и НАТО. И това беше ясно и ние дори в нашите дипломатическите формулировки, които се употребяват във всички документи, ние подкрепяхме стремежа на Украина за членство в НАТО, а не членството в НАТО. Това са две доста различни неща. Аз се боя, че по отношение на Европейския съюз рискуваме да изпаднем в същата ситуация. Какво, да бъдем въвлечени като Европейски съюз в някакъв конфликт? Това, че обещаваме нещо, което сега обещаваме бърза писта за Украина, за членство в Европейския съюз, така, която на първия етап може би ще бъде такава, но това съвършено не означава автоматично, че Украина ще влезе и кога ще влезе в Европейския съюз. Още повече, че имаме вече страни, които водят преговори, и то доста отдавна, за членство в Европейския съюз. И това ще предизвика допълнително напрежение в самия Европейски съюз. Вие сте експерт, който следи международните процеси години наред, не от началото на войната в Украина. И в този смисъл, как гледате вие на тази полемика, която се разрази тук у нас на национално ниво, трябва ли не трябва да въоръжаваме Украина? Сериозен е сблъсъка в управляващата коалиция. БСП казват, ако оръжие тръгне за Украина, ние напускаме коалицията. Трябва ли не трябва, чисто в международен план, дипломатически, не сте дипломат? Първо, което следва да се каже, че тезата, че България е неутрална, не снабдявайки с оръжие, тя просто не е верна. България е част от Европейския съюз и от НАТО. Тя участва в взимането на абсолютно всички решения на Европейския съюз и НАТО и спазва тези решения на Европейския съюз и НАТО. Дали доставката на оръжие на Украина ще ни въвлече във войната? Директно във войната? Не. Но това не е крачка в посока на мира. И тук, както НАТО, така и Европейския съюз е в една доста сложна ситуация. Ние още от самото начало казахме, че няма да воюваме срещу Русия в Украина, което според мен беше единствения начин да се предотврати директен конфликт между НАТО и Русия. От друга страна, ние казваме, но вие воювайте. Ние няма да воюваме за вас, но вие воювайте за нас, на украинците, което поставя доста проблеми и Зеленски не случайно го повтаря непрекъснато това искане. Така че тук за мен е важното, усилията основните трябва да бъдат насочени преди всичко политическите усилия за намиране на начин за спиране на войната, а не за нейното продължаване. Защото това е логиката и на досегашната позиция и на Европейския съюз и на НАТО. Да се търси политическо, а не военно решение. Колко дълго може да продължи цялата тази война, военни действия, целият този процес по настъпление, по отдръпване на руските войски, прегрупиране, преротиране в различни посоки? Колко дълго може да се озовем в тази ситуация? До момента, до който не се сложат подписите върху мирно споразумение. Войната ще свърши не на бойното поле, тя ще свърши на масата за преговорите. Без постигане на договореност няма как тя да приключи и всяка война приключва с постигане на споразумение. Това тактика ли е в момента на Владимир Путин? Тактика ли е това поведение на Русия или неуспех в първоначалния замисъл, когато експертите говориха за блицкриг? Тук е много трудно да се каже какви бяха първоначалните намерения на Путин. Знаете, че това беше дебат, който течеше много дълго време. Това, което вече изглежда като достатъчно изяснено като посока на действие на Русия,
Това е насочено преди всичко към Донецк и Луганск, към завладяване на целите области, които тяхната територия, а също така осигуряването на този сухопътен коридор между Русия и Крим по крайбрежието на Азовско море, който, където текат в момента бойните действия, където ключов е Мариупол. Остава неясно дали имат намерение да продължат този коридор и до Приднестровието, т.е. до Молдова, където е 14-та руска армия или не. И другото, което изглежда ясно е, че Путин няма намерение, според мене, и няма интерес преди всичко да превзема Киев. Защото за да се фиксират резултатите от войната, каквито и да бъдат те към момента на сключването на договори, те ще бъдат международно признати само ако бъдат ако споразумението бъде сключено с сегашното украинско правителство, т.е. с Зеленски, а не с поставено от руска страна ново правителство. Колко дълго обаче може да издържи Русия в тази изолация? Колко дълго? И колко всъщност ключови са санкциите, които вече бяха наложени на Русия? Да ги изборявам. Санкциите са много тежки, те са лавина, те продължават между другото и те се самодинамизират. Свифт, извеждането на Русия от тази разплащателна система ли е най-големия удар? Това е един от тежките удари. Също така това, което се говори за енергетиката. Има много сфери, в които санкциите са много чувствителни за Русия. От друга страна, практиката е доказала, че санкциите не решават конфликта. Те не са решили нито един конфликт до сега. Те могат да предизвикат трудности, но в крайна сметка те няма да решат конфликта. Така че тук въпросът е да се намери този подход, който да позволи на двете страни в крайна сметка да спрат войната. И най-важното тук е, че като че ли и при преговорите примирието не е извадено на преден план. Т.е. пред скоби, да се постигне примирие и след това да се решават всички други въпроси. А се правят опити да се решат всички въпроси едновременно, което естествено е много по-трудно. Сега, доколко адекватни сме ние като държава в тази ситуация? Вие така опровергахте една от тезите, че България пази неутралитет, като не въоръжава Украйна. Говорейки обаче за Русия, ето тук от управляващата коалиция Демократична България миналата седмица казаха твърдо и категорично: госпожа Митрофанова, руският посланник, трябва да бъде обявен за персона нон грата. Никой не си е позволявал подобна риторика към изпълнителна власт. Тук това, което трябва да се има предвид, че България за сега доста ясно и еднозначно следва общата философия на подхода на Европейския съюз и НАТО. Политическо решаване, а не военно. И ако трябва да правим сравнение с нечии позиции, България като че ли нейната позиция най-много се доближава на тази на Франция и Германия, които между другото бяха единствените две държави, които и преди началото на войната се опитваха да я предотвратят. Конкретно по казуса Митрофанова. В азбучно правило в дипломацията е, че когато има некоректно осъдително поведение на даден посланник в дадена държава, той първо с това не се занимават премиер, президент, външен министър, а следва обратното. Точно обратното, т.е. на посланника се ограничава достъпа до нивата в администрацията, до възможно най-ниското ниво. Практически казано, това означава, че тя не трябва да бъде приемана на по-високо ниво от референта в външно министерство. Трябва да бъде изгонена. Не? Да бъде изгонена, простичко казано. Това означава стъпка към прекратяване на дипломатическите отношения, а иначе казано, това означава, тъй като никой не гони руските послани, това означава, че ние искаме друг да разговаря вместо нас с Русия, отрязвайки си канала за диалог с Русия. Слушах вчера и Стефан Янев при Лора Крумова, слушах и президента Румен Радев. В част от тезите на висши политици и на политици, които ще се захванат активно с правене на политика, се прокарва именно тази теза. Ако я изгоним госпожа Митрофанова, това означава край с взаимоотношенията дипломатически между България и Русия, защото в един момент войната ще приключи и ние отново трябва да създаваме такива отношения.
Това не е край, разбира се, но това е изключително усложнена ситуация. И тук, за съжаление, казусът Митрофанова по-скоро се експлоатира във вътрешно политически план от нас. Това се боя, че е опит да бъде партийно приватизирана, ако мога да кажа на така, националната солидарност с Украина. Някои се опитват да поемат върху себе си цялата солидарност. Сега на финала на нашия разговор един последен въпрос. Макар и да не сте военен експерт, да ви попитам, има ли какво да направи нашата държава по отношение на кораба Царевна? Има ли какво да се направи да бъдат спасени българските моряци? Гледам сега, че в Здравей България тази сутрин експерти са казали, качването на борда на Царевна не е толкова лесно. Това би било акт на пиратство в допълнение на цялата картина. Това, което се случва там, очевидно е, че корабът е блокиран. Очевидно е, че при условията на война той не може да тръгне, тъй че единственият начин е България да поставя въпроса и пред двете страни, и пред руската и украинската, за сигурността на българските моряци и да се очаква възможността, когато в хода на военните действия ще позволи изтеглянето оттам. Недопустимо е българските моряци да бъдат третирани по един или друг начин като заложници. Неформално, а реално говоря за това, защото самото им присъствие там да служи като условие за прикритие на военни действия. Благодаря ви много за този разговор, господин Кючуков. Уважаеми зрители, поглеждаме сега към темите, които предстоят в предаването днес. Понеделник е, бъдете с нас!